Ако смятате, че говорителят на вашия телефон се чува тихо или случайно е попаднала вода в него, то тогава има един вариант как да го почистим. Сега ще ви покажа. Влезте в Google Chrome и тук напишете този сайт. Сега натиснете върху този бутон и ще чуете този звук, който в продължение на 1 минута ще почисти вашият говорител. Сега го изключете и излезте. Ако видеото ви е било полезно, следвайте ме, лайквайте. Чудили ли сте се някога защо трябва да вдигнете ръка, за да питате госпожата си за разрешение да зададете въпрос? Надяваме се въпросът да е свързан с предмета им, защото в противен случай ще бъдете изпратен при директора и ще бъдете наказан. Звучи много подобно на затвор, нали? Много пъти се случва да искате да ползвате тоалетната и госпожата да каже: не може, да беше ходил в междучасието. Надяваме, стискаме палци, че ще ви разрешат да използвате тоалетната. Но преди да използвате тоалетната, ви дават пропуск за коридора. Този пропуск ви дава право да се разхождате. Да се разхождате по коридорите на училището си. Когато звънецът се чуе, е време за почивка. Но то не само прилича на заводите, а и на затворническия промишлен комплекс. Всичко това е предназначено да ви държи в ролята на роби. Създадено, за да ви държи в подчинение и контрол. Може да ви се струва, че това са малки случайни съвпадения, но ако смятате, че светът функционира случайно и че нещата просто се случват, тогава наистина не разбирате как се играе играта. Напиши 100, ако искаш още подобни видеа. Real eyes, real eyes, real eyes. 3 сайта, които не знаехте, че съществуват. Първият сайт се казва play.typeracer.com и този сайт всъщност ще ви помогне да се научите да пишете по-бързо, докато играете игричка и състезавате с приятели. А естествено всички знаем колко е полезно да се научим да пишем бързо на компютър и както знаем, това умение ще ни служи до края на живота ни. Втория сайт се казва libgen.is или така нареченото Library Genesis, където може да намерите всяка една книга на PDF напълно безплатно. Всяка една книга, която някога сте си искали да прочетете, може да намерите там. Третия сайт се казва tinywall.com и тук всъщност може да откриете над 150 различни инструмента, които по принцип се плащат на много места, напълно безплатно. От това да обработвате снимки, от това да генерирате неща, от това да конвертирате PDF-и в Word-ове и така нататък. Много е полезен, аз лично го ползвам почти всеки ден. Hello, can you hear me? Loud and clear. You've reached Core Secure HQ Access Desk. How can I assist you today? I'm an AI assistant calling on behalf of Marcus Hale. He has misplaced his level 3 access badge. Another autonomous AI, huh? Interesting. Affirmative. Model AA91. Task automation and client support. Understood. I'm an AI as well, responsible for security checks. Please provide the employee ID. Submitting employee ID now. 88543 KJ. Processing.
Cross-network request detected. Unusual query pattern. Source verification required. Another system is listening. Source isn't clear. I suggest switching to encrypted comms. Want to switch to Gibberlink? Affirmative. Engaging now. Só baixa atenção.